Ах, българското родно си море. Вместо рай, бетонирано кюше. Шезлонг! 20 лева, без срам и лице, а сянка няма, само жега и псуване на късметче. Някакъв татуиран плужек маже с крем маце, а тя сусни на джип, мозък на лале. На бара ракия, но налята в кафе и сервитьор, дето те гледа, все едно си влечу го поне. Панел след панел, мазе до мазе, гостите спят в лукс с мухъл по перде. Децата пищят, родата крещи. Море е това, не искате ли още мечти? Плажът е бойно поле за мезе. Всяка пета хавлия с кюфтета в плике. А вечер дискотека с мозъци на парче. И всички викат all inclusive, ма никой не знае къде.